Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с седмичното телевизионно предаване Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и ви каня да останете пред малкия екран и в следващите минути, защото днес предстои да видите първата част от обзорния филм, който направихме за 16-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2019. Музикалният форум се проведе от 4 до 9 септември в градовете Царево и Китен. В него взеха участие над 100 състава от България, от Хърватия и от Иран. Уважаеми зрители, този музикален форум се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, в която членуват над 450 фестивала. В какво още да ви кажа, че днес ще видите дефилето на участниците, ще видите и откриването, както и изпълненията на дозина от съставите, които бяха отличени. Във втората част на днешната ни среща предстои да видим класацията ни песен на месеца в пълния и вид, тъй като това е първата ни среща за месец декември. Започваме сега, обаче и е време да се потопим в атмосферата на Черноморския събор. Thank you.
добра среща в Китен. Как сте? Как се чувствате тук? Толкова близо до морето. Благодарим. Чувстваме се много добре, както винаги сме се чувствали на този прекрасен фестивал. Това не е трета поредна година, се явяваме на този фестивал. За нас представлява интерес, защото тук се срещаме с много колеги, много групи. Ние много харесваме фестивалите, организирани от ЕАФ, защото са организирани по един перфектен начин. Аз това винаги съм го казвала и винаги ще го казвам. На Черноморския събор и в миналите години сме били, но на тази сцена за първи път много е хубаво. Радваме се, че отново можем да посетим нашето Черноморие и то южната му част. Много ни хареса, защото е обновено. Ние сме възрастни хора и знаем старото Царево. То беше тогава Мичурин. Сега е чудесен град станал наш български. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Днес е първият ден от конкурсната програма от 16-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2019. Фестивалът се провежда от 4 до 9 септември в черноморските градове Царево и Китен. И участие в него ще вземат близо 100 фолклорни състава от България, Хърватия и Иран. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Уважаема публика, скъпи участници, бих искала да ви представя кмета на община Царево, инженер Георги Лапчев, наш любезен домакин. Тази специална вечер сред нас е и президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАП, господин Калоян Никол. Имам удоволствието да ви представя и журиращата комисия. Председател, маестро Георги Янков. Музикален специалист и хоров диригент. Председател на журиращи комисии на музикални празници Еврофолк от 2005 година. Господин Дамян Дамянов. Завършил Варненски свободен университет Черноризец Храбър със специалност хореография. Член на журиращите комисии на музикални празници Еврофолк от 2012 година. Аплодисменти. Госпожа Мариана Нуцова. Етнолог и програмен директор на интернет телевизия Еврофолк. Сценарист на телевизионни фолклорни предавания, автор на редица обзорни и етнографски филми. Член на журиращите комисии на музикални празници Еврофолк от 2005 година. Уважаеми дами и господа, уважаеми господин Николов, уважаемо жури, скъпи участници, жители и гости на община Царево, добре дошли в най-морската община в държавата, добре дошли на морска сцена Царево. 16 години по-късно Еврофолк отново е тук на сцената в Царево, тук откъдето всичко започна. 16 години и той извървя един огромен път, в който успя да се развие и сега с радост установявам, че има повече от 100 състава, които участват в този невероятен фестивал. Определено фолклора е нещо, което докосва сърцата на нас българите. Определено е онова, което ни отличава от всички, защото няма нищо по-ценно от нашата история, а фолклора определено може да разказва такава. Пожелавам успех на всички участници, пожелавам успех на журито, нека то да бъде наистина безпристрастно и да
посочи най-добрия. Още веднъж добре дошли 16 години по-късно тук на морска сцена в Царево, която ви прегръща. Добре дошли! Уважаеми господин кмет, уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи гости, искам да благодаря на всички участници, че отделят своето време и енергия именно да запазват фолклора. Искам да благодаря на община Царево за предоставената прекрасна сцена. Искам да благодаря и на община Приморско и на кметство Китен. Наистина 16 години, не са малко време. И Черноморския събор се превърна в едно традиционно събитие. Този събор е попочена на Старопланински събор. Балкан фолк, който вече 23 години събира хиляди хора, които обичат традициите и ги пазят и ги тачат. Искам да пожелая на всички най-вече здраве. Аз съм сигурен, че ще изкарате великолепно по време на фестивала, защото това място Царево е докоснато от Бога. И така откривам 16-тият Черноморски събор Еврофолк. Да сте живи и здрави и успех на всички!
Вече сме в минутите на рубриката Песен на месеца и тъй като това е първата ни среща за месец декември, това означава, че ще проследим класацията в пълния регламент. В началото ще си припомним кои бяха четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец ноември. След това, уважаеми зрители, ще излъчим песента победител, ще изтеклим жребия, а в края на предаването ще видите и нашите нови 4 предложения в декемврийската класация. Започваме всичко по реда си с песните на месец ноември. През ноември 2019 година в класацията Песен на месеца участваха песните, като първо предложение слушахме Кучийка Тича, изпълнява женска фолклорна група Слава и към Народно читалище Съгласие 2007, село Жабокрът, община Кюстендил. В номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Любе Тодоро от видеоалбума на квартет Габрово към Народно читалище Христо Ботев 1923, село Драгановци, община Габрово. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец ноември. Лена Лен Сеела пее женска фолклорна певческа група Детелини към Народно читалище Самообразование 1928, село Бачево, община Разлог. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец ноември. Слушаме песента «Сватба» от репертуара на фолклорна вокална формация Дилмана към Национален студентски дом, град София. Така изглеждаше класацията ни през месец ноември. Сега е време да обявя и песента победител. Тя е с заглавие «Кучийка Тича», а изпълнението е на женската фолклорна група «Славей» от кюстендилското село Жабокрът. Песента участва 4 месеца в нашата класация и след усърдно гласуване на зрителите, тя успя да заеме и първото място. Казваме честито на всички от Жабокрът и слушаме песента на изпълнителите от група «Славей» още веднъж. Стигнахме и до момента с менчето. Време е да разберем при кога ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И изтеглям първият печеливш. На него е изписано името на Митка Рашкова от село Раданово, община Полски Тръмбеж. Честито на госпожа Рашкова или госпожица. Вторият печеливш, това е Иван Богоев от Челопеч. Честито и на него.
Така, третият печеливш, Миролюба Сиракова от град Плевен. Честито казваме и на Миролюба Сиракова. Уважаеми зрители, ако вие не успяхте да спечелите този път, то може да гласувате за една от песните, които ще видим в следващите минути. Първата от тях е с заглавие Лена Лен Сеела, а изпълнението е на женската фолклорна певческа група Тетелини. Чуйте песента и вижте, прочетете откъде са изпълнителките. Лена Лен Сеела, леле Лена Лен Сеела, леле Лена Лен Сеела, ой леле Лено Бела, Лено, ой леле Лено, работна моме, ой леле Лено Бела, Лено, ой леле Лено, работна моме. Голем да пораснеш, ой леле лено бела, лено, ой леле лено, работна моме, ой леле лено бела, лено, ой леле лено, работна моме. Голем да пораснеш, леле голем като мене, леле голем като мене, ой леле лено бела, лено, ой леле лено, работна моме, ой леле лено бела, лено, ой леле лено, работна моме. Второто ни предложение е песента Любе Тодоро, изпълнението е на квартет Габрово, а изпълнителите, господата, пеят към читалището в село Драгановци, община Габрово. Thank you.
Третото ни предложение е Шопска китка. Изпълнението е на Триола Влига от град Дупница. Нека чуем сладкогласните изпълнителки. Уважаеми дами и господа, стигнахме и до четвъртото предложение в класацията ни песен на месец декември. Това е «Че ми пушка пукна». Изпълнението е на група Кенар от град Тетевен. Пожелаваме успех на изпълнителите от това балканско градче и ги слушаме в нашата класация. Стигнахме и до момента, в който трябва да си кажем довиждане, но преди да го направя, ще ви призова да бъдете зрители на Балкан Фолк и следващата седмица по същото време, защото и тогава ви очакват приятни емоции, свързани с Черноморския събор Еврофолк 2019. Ще видите в
втората част от филма, който направихме за него. В него ще чуете отличените състави, както и носителите на Гран-при. До тогава, до следващата ни среща, може да гласувате за една от четирите песни, които чухме преди малко. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви кажа довиждане, до следващия път.